Със съвременните реалности ние нямаме никакъв проблем. Тук говорим за интерпретацията. Когато става въпрос за съвременните реалности, тогава не може да говорим за или това, което се опитват в Македония да представят, че е съществувал македонски език паралелно в миналото, в 18 в 19 век с българския език. Съвременният македонска книжовна норма е базирана на българските наречия, на българските говори и след това кодифицирана през 1944-45 година. Така че аз от българска страна няма реакция, защото това е и българската позиция да се признае историята, че ние сме били един народ, който после историческите обстоятелства, малко преди и след Втората световна война, разделят комунизма, югокомунизма го разделя с много насилие и сега имаме тези съвременни реалности. Проблемът отново е към историята, към интерпретацията на историята, която идва от югокомунизма. Аз видях наистина много реакции от страна на Македония, в македонските социални мрежи, които за съжаление повтарят омразата, която югокомунизма, Тито, бивша Югославия е разпространила срещу всичко, което е свързано с България. Знаете, за огромно съжаление, че това по пътя на европейската интеграция трябва, по-точно за огромно съжаление, в бивша Югославия са налагани такива клишета като бугараши, бугарофили, предавници и всичко друго, свързано с България, много негативно. Това трябва да бъде преодоляно по пътя на европейската интеграция. Ние няма как да искаме в Европейския съюз пълноправен член, който да е базиран своята национална идеология, който да базира своята национална идеология върху тази антибългарска теория. Ама няма споделени личности, извинявайте много. Това е един народ. Христо Татарчев, Гоце Делчев, Дамян Груев, всичките възрожденци, огромната част от населението на цялата географска област Македония, която е в Егейска, и в Вардарска, и в Пиринска Македония. Това е една историческа общност, която се е самоопределила като българи. Не защото аз искам или България, или това е било рамковата позиция на България. Това са историческите факти от съответната епоха. Затова и договора за добросъседство е записано, че тази комисия трябва да работи върху историческите факти, върху спомените, върху данните от съответната епоха. С какви хора е бил населен град Кукуш, когато се е родил тогава в българско семейство, от българска майка, български баща Гоце Делчев. В какво училище е учил, къде е бил в София, във военното училище, като се обучава за български офицер. Какви са спомените, защото видях, че вие искате да говорим и за Гоце Делчев в един от вашите въпроси. Какви са спомените на хората, които са били около Гоце Делчев? Какви е оставил той като спомени и като писмени доказателства, писма за своята идентичност? Тук не може да има никакво разногласие по своята етническа принадлежност, че той принадлежи към българският народ. Гоце Делчев, първо, българската революционна организация, македоно-одрински революционни комитети се бори за автономия на Македония в рамките на Османската империя към онзи момент. След това българите Тодор Александров и Ванча Михайлов се борят и за независима Македония, която трябва да се освободи от окупацията на кралството на сърбите и хърватите. Най-добре е да се обърнем към хората, които тогава са
участвали в това. Доктор Христо Татарчев, аз това трябва да го прочета, защото е много важно. Разисква се надълго върху целта на тази организация на българските македонно-одрински революционни комитети, които след това стават Тайния македонно-одрински революционен комитет, Вътрешната македонно-одринска революционна организация и най-накрая ВМРО, Вътрешната македонска революционна организация. Това е една българска организация за освобождението на останалите след Берлинския конгрес в Османската империя македонски българи, който след това, разбира се, е отворена и за другите живеещи на територията на географската област Македония етноси, власи и други, които искат да се включат в тази борба. Но какво казва Христо Татарчев? Разисква се надълго върху целта на тази организация и по-сетне се спряхме върху автономията на Македония с предимство на българския елемент. Не можехме да възприемем гледащето пряко съединение на Македония с България, защото виждахме, че той ще срещне големи мъчноти поради противодействието на великите сили и аспирациите на съседните малки държави и Турция. Минаваше ни през ум, че една автономна Македония сетне би могла по-лесно да се присъедини към България, а в крайен случай, ако това не се постигне, ще може да послужи за обединително звено в една федерация на балканските народи. Като се установихме върху целта на нашата организация, а в същото време се заловихме да изработиме и устава на организацията, имахме на ръка един том записките на Захари Стоянов и от тях взехме за образец устава на Българския революционен комитет. Натоварихме Поп Арсов въз основа на този устав да изработи проекта на нашия устав. Така че тук е изключително ясно за тези дейци, когато тогава са живели, за Дамян Груев, за Гоце Делчев, за Христо Татарчев, че става въпрос за българска организация, която се бори за автономия на Македония в рамките на Османската империя и е подпомогната с всички възможности от младото българско княжество, което също е васално към този момент към султана. Знаете, в Османската империя, по време на Илинденското въстание, Илинденско-Преображенското въстание, България дава обратно на твърденията на беглеца от Будапеща, дава над 100 офицера, генерали и офицери, които участват от българска страна в Илинденското въстание. Аз всеки път се очудвам, че има някой в Македония, който се очудва. Рамковата позиция на България и декларацията на българския парламент са познати от много време. Позицията на България, с нея са запознати от десетилетия всички македонски политици и управляващи, които са били и опозиция. Имал съм срещи и с Груевски, и с Мицкоски, и с Заев, и с абсолютно всички. И те много добре знаят каква е българската позиция. Да, трябва да има напредък. Ние няма как да се съгласиме в Европейския съюз да влезне една страна, която е базирала своята национална доктрина или идеология, базирана на една фалшификация на историята. Македонският идентичност, македонският език няма да загуби с нищо от това или уважението към Република Северна Македония няма да бъде по-малко, ако тя стъпи върху истината. Напротив, това ще бъде един уважаван и проспериращ член на НАТО и на Европейския съюз и България е подкрепя и винаги ще подкрепя своите най-близки хора, братя и сестри от Вардарска Македония, от сегашната Република Северна Македония. Това искаме да подадем отново ръка и се надяваме, че югокомунизма, носталгията към Тито, към всичко това, което ни е разделило, ще мине на заден план. Тези клишета за предавници, татари, за бугараши, бугрофили, български шинели, какви ли не ужасяващи неща на омраза, които се сипят все още от някои страни в Македония. За съжаление видях за огромно съжаление от представители на управляващото, на лидерството на партията ДПМН, също Димовски и други, говориха абсолютно безобразни неща.
Първо, по никакъв начин България не може и няма как да стане Гърция, защото ние сме били един народ. Сега има и много хора в Република Северна Македония, които знаят своите корени, не са забравили какво са им казвали техните баби и дядовци. Имаме много хора, които, разбира се, са с двойно гражданство, което е абсолютно тяхно право. Така че ние подкрепяме и българското председателство беше насочено към това да се даде зелена светлина за пълноправно членство на Република Северна Македония в Европейският съюз. Но, пак казвам, нека Република Северна Македония и тя трябва да влезне в Европейския съюз без товара от югокомунизма, без Тито, без всички, които са се опитвали да фалшифицират историята с една съвременна идентичност, която никой нищо не може да каже срещу нея и най-малко България. Така че това, според мен, към това решение трябва да се върви съвременните реалности и истината за историята. И пак казвам, не защото България иска или аз искам, а защото това се е случило така, която и енциклопедия да отворите, където и да попитате по света каква е идентичността на етническата принадлежност на тези хора, които са живели в края на 19 началото на 20 век. Не всички. Има и други. Има и сърби, има и гърци, има и власи, има и арнаути. България от 1990 година подкрепя Македония по всички възможни начини. Първи признахме Република Македония под името Република Македония. След това веднага изпратихме военна техника, ако случайно тогава доминираната от Милошевич Югославия реши да нападне Македония. Носихме и доставяхме гориво и храни по време на югоембаргото. След това 2001 година се застъпихме за териториалната цялост и за независимостта и интегритета на Македония. Винаги сме подкрепили, ще подкрепяме и ще продължим да подкрепяме Македония по пътя на НАТО. Първи ратифицирахме договор за присъединяване към НАТО и към Европейския съюз. Това е в интерес и на България. Но пак ще повторя, ние не искаме Република Северна Македония да влезе в Европейския съюз като пълноправен член и няма как да приемеме това с югоидеологията на комунизма, която нанесе огромни поражения, които продължават до сега да са факт в учебниците по история в Македония, където се преподават неща, които не са верни. Просто това не отговаря на историческата истина. Преди малко ви прочетох от доктор Христо Татарчев. Трябва да се стъпи на истината, а не на интерпретациите от миналото. Трябва да има смелост да бъдат охрабрени тези историчари, които биха имали тази смелост. Виждам, че много от тях нямат тази смелост. Има една матрица, която е зададена от времето на Тито и много трудно, с голямо усилие и с голяма смелост, както историчари, така и политици в Република Северна Македония успяват да излезнат от тази матрица, заложена от Кулишевски и от Тито.
Това са неща, които всеки може да си интерпретира в Фейсбук или някъде другаде. Имаме историята е наука. Тя не може да бъде използвана. Разбира се, че победителите пишат историята и когато е тоталитарен режима, било то национал-социалистически или комунистически, който каже обратно на официалната доктрина, бива или разстрелян, или изпратен на голи отток, или в затвора и нищо друго не се позволява да бъде представено. Историческите извори, не българските, пак искам да кажа, не българските, става въпрос за историческите академични извори от цял свят, където и да отворите. Имате и Самуиловата българска държава, имате и след това завладяването от Османската империя на Балканския полуостров и преустановяването на съществуването на българската държава. След това под натиска на гърците закриването на архиепископията на Охрид и цяла България и борбите на българите през 19 век за възстановяване на българската църква, в която много ясно населението дава своят свободен израз дали да бъде към екзархията или към патриаршията. Но тук наистина трябва да говорят фактите от съответната епоха. Да, имало е хора, имало е Мисирков, който е българин. Той самия си казва, че е българин и който казва, че ние политически трябва да търсиме нещо ново, защото такава е ситуацията. Това е било неговото мислене тогава. Но или Левия Сандански, или Георче Петров, те за техният етническа принадлежност никога не са имали никакъв спор. Това са българи. И те в своята политика са работили, или в своята революционна борба са работили, било то за автономия, било то след това за независимост на Македония. Тук не може да има някакъв компромис или отстъпление. Ние и вие заедно трябва да стъпиме върху историческите факти от съответната епоха. А сегашните реалности, затова много моля, и винаги съм го казвал, България не отрича правото на всеки един човек. Това е свещено право на самоопределяне. Ако някой иска и се чувства етнически македонец, това е негово право. И много моля да не се злоупотребява с това, че България е искала да отнеме правото на македонците да бъдат македонци, или България е искала едва ли не да ребългаризира или нещо такова, бях чувал. Няма такова нещо. Вие смятам, че ще бъдете още по-уважаван член на Европейския съюз и на НАТО, ако стъпите не върху конфронтацията от миналото, а върху истината за това какво се е случило, базирано, пак казвам, не на желанието на София, не на моето желание, а на това, което четеме от съответната епоха, от историческите извори. Това е нашето желание, нашата молба и това, което винаги сме... И не е нещо ново. Пак искам да кажа, защото видях, че се тиражира в Македония, че това били нови условия на България. Никога няма такова нещо. Това са винаги били нашите желания към Скопие.